Уважаеми господин ректор Белоев, уважаеми членове на академичната общност на Русенския университет, за мен е чест и радост да ви поздравя по случай 75-та годишнина на Русенския университет. Самата аз съм машинен инженер по образование и винаги ликувам, когато висши учебни заведения с силни позиции в техническите науки получават внимание и уважение от обществото. Сравнително неотдавна прочетах в интервю на академик Белоев, че един от пътеводните знаци на развитието на Русенския университет е прочутата мисъл. Ако днес учим децата си така, както сме ги учили вчера, то ние ограбваме бъдещето им. Този постулат е формулиран от американския философ Джон Дюи през 19 век, но не по-малко е важен и днес. И с цялата си дейност до този момент Русенския университет го доказва. Доказва, че гледа на познанието не като на нещо статично, а като на непрекъснат процес, взаимодействие между учения или ученика и действителността. Един пример, който дълбоко ме впечатли. Вашият център за иновационни образователни технологии е започнал да работи върху проблема с онлайн обучението преди цели 20 години. И затова в условията на продължаващата пандемия успяхте да преминете на режим дистанционно обучение без сътресения. На 75 години академичната общност и партньорите на Русенския университет показаха, че гледат метри и километри напред, че провиждат и премислят действията си в името на своите студенти, но и на целия регион. Амбициозната стъпка със създаването на научно-изследователски институт за технологии и иновации към университета е поредното доказателство за това. Уважаеми преподаватели, служители, студенти, докторанти и випускници на Русенския университет, на днешния ден вие празнувате щедрите плодове на вашия достоен и самоотвержен труд в името на обичната ви Алма Матер. Уважаеми национални и международни партньори на Русенския университет, на днешния ден вие отбелязвате силата и заслужилото признание на едно дълготрайно и плодотворно сътрудничество, в което споделените каузи и обществени мисии са залога за бъдещето на идните поколения. На всички вас желая здраве, нови успешни проекти в образованието и науката и празнично настроение. Честит 75 годишен юбилей Русенски университет!